И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Цецоца и днеска играя Counter-Strike 1.6, 5 епизод. Обаче това ще бъде, този епизод ще бъде в сървърите, в сървър CSGO Mod 21+. Как казва в този сървър? Много обичам да играя. Това ми е един от любимите. Да се надяваме, че ще успеем да играем от контртерористите. Нищо не мога много да играя от контртерористите, когато съм. Флашбан! О, пича как го хедшот на... Басяката имка, я искам така. Не, че над къде да се заобиколи. Колко на колко се играе? 2 на 2. Честно как ще го Макс. Беше ясно, че го убият. Беше ясно. Пича го чака с АВП-то. То беше ясно, ти тук пича игра с снайпер. Всичкото отгоре с АВП. Ти си мислиш, че няма да убийте с твоя... Върже, какво ще направиш, брат? Освен да го вземеш тези живота с нищо друго. Той пича е много добре. Беше ясно. То няма как да имам скин, бе, аз ако имам скин... баси. Пише съм уби. И ме оставите сам. Баси. Майна, кошмар. Бият, бе. Ти тука, брат! Те ме оставиха сам. Майна. Искам да играят, процайте. Искам да те почуя, моля. Хора, извините, че пак... Пак се пускам, но искам да играя от полицайите. Искам да имаме този скин. Имам го, трябва да го имам. Пич, обясни ми защо да, бе, аз съм махам и ти побеждава. Сега ще му вкара пред терористите. Беше ясно. А защо аз съм бабнито му дед. Хайде, бе, мане. Да. Слагам бомбата. Бомбата е заложена.